Финални срещи на 12-то европейско първенство по баскетбол в Белград. В решаващата среща за третото място, българският отбор в тъмни фланелки играе с голям подем и заслужено побеждава отбора на Франция. Златните медали си оспорват отборите на Съветския съюз и Югославия. Показвайки блестяща игра, без загубена среща през цялото първенство, съветските баскетболисти спечелиха убедителна победа с 60 на 53 и за шести път завоюваха високото звание европейски първенци. Сребърните медали спечелиха югославските, а бронзовите – българските състезатели.